Здравейте, приятели, здравейчки да гледате. Аз съм Хилбора Майнкрафт. Тук сме с Килпойтър БГ. Добре. Ай, мятай са. Хайде, Аллах Акбар. И хора... Чакай. Хора, това ще е последната игра от мене и това ще бъде от клипа. А после Мила ще снима, защото той си развали клипа и така. Да, хора. Така, почваме за 10 секунди. Аллах Акбар. Аллах Акбар. Аллах Акбар диде. Така, махаме. Много тъпи, мъна тъпи. Кой знае. Има ли голям джъмп поне? Аз имам много ендер перли. Аз имам една. Айде да отиваме. То само 3 играча. То последния 2 на 2 се вижда. Ай, тим. Ай, Супер. супер ти има мъгър. Имам дъма броня. На мен ми трябва. Някакъв падна. Как той умря. Сега трябва да се бием. Двамата? Да. Изчакай, ма, дидо, изчакай, ма. Аз ще Чакай, кажа кога. трябва сега да се бием. Трябва сега да почвам. Почвай. Тя се бори. Голям провал. Браво. Ай, още една игра. Чакай, само да кажа на хората чайто. Така хора, това ще е от клипа, това ще е от мен изобщо. Дано ви хареса клипа, може да се абонирате и чао. Айде още една игра да джойним и да спираме с Аз клипа. после ще си качам клипа сама магази. Айде да джойним една игра и айде да почваме. Добре. Кой ме върви сега с 152 FPS, пък когато снимам с бандикам само 20. Skill point. Къде? Ай, тук е милата. Почваме. Точно на една секунда и някакъв джойна. 15 секунди назад. Ние да бяха 10. Пак някакъв джойна на последния. О, факинг. Ти им двамата? Пак някакъв джойна, а не. Той е водна. Ох, представяш ли си за джойна? Ти приятел ли си с Митко? Ко? И аз с Митко, с Преслав. Ти? Не. Що? Това е най-тъпият човек. Създава някога. О, помислих, че ще го убия, ама. Как че аз му на... Къде си? Митко! Май ще убият. Защото мен... Един идва. За тебе. Митко, за тебе идва. Спокойно. Скачай. Когато се биеш. Давай, отивай. Хак. Билита. Внимавай. Защото килалката е голяма, а не е малка. Фак!
Човек ти умря. Хора, това е най-голямата загуба, ще се опитам да се постарая след малко. И, вот, аз съм невидим. Чайте. И това ще бъде от мен. Да ви е харесало, ако ви е харесало, коментирайте, абонирайте се. Също така дайте палец нагоре, а не дизлайк. Така. И чао, чао, хорица, добри.